Jo, повече ангел, когато посигна. Там няма да се види много. Там имаш ли още гилове? Май. Леко с този гел там. Сейчас трябва да научи гиловите къде си. Няма гелове, спокойно. Да, нищо не се вижда. Да, аз не виждам. Трябва му дам крачка. На пистата ли ще го караш? Да. Майски са свинските опашки. Майка харабията. Аз не мога да скачам. Трябва да научи да скачам. Много са креските, май. Как ми напърши модела? Да, бе. Право мамата му иба. Трябва да се научи да го скачам. Да, аз да го поскачам малко. Без малко. Чакай. Аз тук. Йо! Те ще ни могат да пътят това. Ооо. Shit, man, стига сте гилови. Ох. Толкова дрон не е водостойчив. Айде, маршала тръгна. Я бъснем малко. Ей, давай го, не забравяй си. Много ще perfectно бъде, бавно. На левия внимавай сега. Как е зума, бе? Дай доброто време. Много добре. Да, Во! Много добре. Айде, дай едно цяло задно салто. Да, амортисьора. Амортисьора задния. Ей, малко се развил. Дай по-малко. Това от моите амортисьори ли си? Защото една от капачките беше спукана. Малко му се смеки топля. Батерията се изключи. Не му си слуя спуканата капачка. Не знам, това съм ги слага. Разгубявай го, завивай това нещо. Дай. Дай. Хубаво, ето ти камерата.